Талъл решава да спре да се крие и открито признава пред Ферес и Саурея, че има връзка с Далия. Той не само потвърждава чувствата си, но и заявява, че възнамерява да се ожени за нея. Далия приема предложението му без колебание и дори двамата решават да сключат брак още на следващия ден, което изненадва всички. В същото време Фади уверява Абир, че когато опознае Саурея по-добре, със сигурност ще я хареса, защото тя има много добри качества, които не се виждат веднага. Саурея се връща в имението с куфара си, но е посрещната с остри думи от Лейла. Тя упреква, че при всеки проблем първата й реакция е да си тръгне, вместо да се справи с ситуацията. Лейла я предупреждава строго, че ако още веднъж напусне къщата по този начин, няма да й позволи да се върне и да нарушава реда в дома. Разговорите разкриват и друга важна тайна. Фози е имал намерение официално да признае Адам за свой син, но Амира така и не е отговорила на писмото му, в което я пита дали е съгласна с това решение. Междувременно Ферес прави мил жест към Саурея, като й подарява малко кученце. Тя се радва, но решава първо да се погрижи за здравето му и настоява да бъде вакцинирано, преди да го доведе в имението. Ферес също се изправя срещу Лейла и ясно заявява, че иска да живее живота си по свой начин, без постоянна намеса и контрол от нейна страна. Адам от своя страна моли Сара да му даде време, за да се промени и да оправи грешките си, като я приканва да спре да го притиска. Мустафа споделя с Руба, че е видял Лейла и Адел заедно в ресторант, което го кара да подозира, че отношенията между тях започват да се затоплят. Лейла обаче не оставя нещата на случайността и възлага на Талъл да проучи Адел много внимателно, за да разбере повече за него. В същото време тя дори му предлага да му намери подходяща съпруга, намеквайки, че вече е време да се задоми. Сауре забелязва, че Хадин изглежда развълнуван от връзката си с Абир и го споделя открито. Това обаче предизвиква гнев на Лейла, която се намесва рязко и се нахвърля върху Саурея, повишавайки тон и показвайки, че няма да търпи подобни коментари.